Ръкописът на Войнич. Ръкописът на Войнич се смята за най-мистериозният ръкопис в света. Открит е през 1912 година в Северна Италия. Езикът, писарът и авторът на ръкописа на Войнич все още са неизвестни. Според археолозите, много страници от този ръкопис липсват и сега са останали само 240. Едно от най-интересните неща, които могат да бъдат намерени в ръкописа на Войнич, са рисунките на различни билкови растения. До сега никой не може да съпостави тези рисунки с нито един известен растителен вид. Смята се, че ръкописът на Войнич е написан през 15 век. Освен билковия раздел, този мистериозен ръкопис съдържа и астрономически, биологичен, космологичен и фармацевтичен раздел. Планината Оуен Моа. През 1986 година група археолози откриват крак с нокът на птица, докато копаят пещера в Нова Зеландия. Плътта и мускулите все още били прикрепени към него. По-късно археолог е потвърдил, че това е крак на безкрилата птица Моа, която е изчезнала от земята преди 2000 години. Безкрилата птица Моа е с височина до 3,60 м и тегло до 250 кг. Птицата е била изтребена до изчезване от ранните хора. Този нокът може да се види в историческия музей на Нова Зеландия. Саксайоман. Саксайоман е древен комплекс, разположен в Мачу Пикчу, Перу. Строителството на тази сложна структура е започнато през 1440 година от император Пачакути. За завършването на тази структура са били необходими повече от 100 години. Стената е изградена от много различни видове скали, включително диоритни блокове, варовици и тъмен андезит. Дългата 600 метра стена Саксайоман има зигзагообразна структура. Всеки блок от тази стена тежи стотици тонове. Стената на Саксайоман защитава известната археологическа кула, наречена Майо Марка, Сала Марка и Паунка Марка, също храм, свързан със Слънцето. Линиите на Наска. Линиите на Наска са необичайно образувани бели линии, които могат да се видят, ако прелитите над пустинята на Южно Перу. Те са един от популярните обекти на ЮНЕСКО за световно наследство в страната. Това древно мистериозно образование има форми наподобяващи трапец, правоъгълници, триъгълници и спирали. Ако наблюдавате внимателно, може да забележите 70 животни, растителни структури и 300 геометрични форми. Целта на тези линии все още е неизвестна. Археолози смятат, че линиите на Наска са създадени от индианците Наска между 500 години преди новата ера и 700 години след Христа, така че тези древни рисунки остават непокътнати в продължение на над 2000 години. Много хора вярват, че линиите са формирани от извънземни за навигация. Гьобекли тепе. Гьобекли тепе е най-старият археологически обект в света и се намира в Турция. Тази конструкция ни представя възможностите на хората от каменната епоха преди около 11 000 години. Използваните варовикови стълбове са с тегло от 15 до 22 тона, изсечени от огромни скални блокове. По време на експедиция археолози са открили 200 огромни стълба. Смята се, че тази конструкция е място за събиране или храм на древни хора. Откритието на Гьобекли тепе помага на археолозите да направят задълбочено проучване на неолитната революция. Теракотена армия. През 1974 година, когато работници копаят кладенец в Китай, откриват статуя на войник в реален размер. Веднага са разбрали, че това е нещо специално, но не са си представили какво друго се крие под повърхността. Теракотената армия. Археолози започват разкопки и намират около 8000 глинени статуи. Повечето са войни, всеки със собствено изражение на лицето и оръжия, а има и теракотени коне и колесници в пълен размер. Проектът е създаден като мавзолей за първия император на Китай, Цин Ши Хуангди, който заема престола през 246 година преди новата ера. Глинените войници са погребани с него за защита от различни сили след смъртта. Този древен комплекс е на възраст около 2200 години. Археолози откриват и различни оръжия заедно с скулптурите. Те са перфектно подредени в различни глинени коридори. Има 4 основни ями, които могат да се видят вътре в този археологически обект.
3 от ямите са пълни с теракотена армия и оръжие, а 4-та остава празна. Много части от комплекса и гробницата на Цин Ши Хуанг все още оставят неразкопани. Цин е погребан в гробница на място, което все още не е разкопано поради опасения за стабилността му, но проучвания в близост до него са разкрили статуи на танцори и акробати. Статуи на Моаи, Великденски острови. Статуите на Моаи, Великденски острови са едни от най-мистериозните и емблематични археологически открития, правени някога. Тези статуи са основната атракция на Великденския остров. Моаите са монолитни човешки фигури, издълбани от древните хора Рапа Нуи между 1250 година и 1500 година. Има общо 288 статуи, разположени в различни масивни каменни платформи на острова. Те са с височина близо 4 метра, а тегото им е около 80 тона. Хората от Рапа Нуи са използвали скали от мъртвия вулкан на острова, за да издълбаят тези статуи. Д-образната основа на статуите позволява сравнително лесното им преместване с помощта на здрави въжета. Стоунхендж. Стоунхендж е най-известният мегалитен паметник в света. Той е на 5000 години, разположен в равнината Солсбъри в Англия. Този паметник е изграден от 2 вида скали – местни пясъчници с арсен и базалтови сини камъни. Тези монолитни плочи и стълбове образуват концентрични кръгове. Истинската цел на Стоунхендж все още е неизвестна. Стоунхендж датира от периода на бронзовата епоха, 30 до 21 век преди новата ера. Каменните елементи са ориентирани спрямо точката на изгрева през слънцестоене и отбелязва настъпването на това астрономическо събитие. Атлантида. Все още не е намерен, но изгубеният град Атлантида някой ден вероятно ще бъде най-мистериозното археологическо откритие. Платон през 360 година преди новата ера е този, който излага първото предположение за Атлантида – град потънал в океана. Изследванията смятат, че силно цунами ударило града през 10-то хилядолетие преди новата ера, което е потопило Атлантида в океана. Но истината за Атлантида все още не е известна на археолозите. Древните истории твърдят, че Атлантида е построена от Посейдон, богът на морето. Богатият град е бил разделен от водни пръстени и земя. Смята се, че Атлантида се намира някъде в Атлантическия океан, но изследователите не откриват действителното местоположение и до днес.